хора в лицемерно общество, като всеки лицемерно бърка злото с добро. Яш мъдо и яш просо, тик с дясното, колкото съм да ти разкъсам ребро след ребро. Аз съм като Ханибала, ти Ханибал Лектер, и твоето объркани мисли всъщност измервам с метър. С лирика и бас пръскам ти главата, създание на мрака съм или на светлината. Налазвам микрофона като МС Фараона, на колене или да мятам през балкона. Грамажа съм скатал в петата зона, аз съм циклона, който ти променя фона. След няколко секунди мозъкът ти по стената, лицемерно пак се стича, лъже ме, че ме обича. Уж ме обича, ма пред други си съблича. Седнал на леглото и пише доклад, роспата на писател психопат. Това за тебе е игра, за мене за наяд. Усещам, че те хвана яд, сега си в моя тъмен свят. Свят пак, така на мерак и без никакъв проблем превръщам живота ти в ад. Не мога да знаеш къде се намираш. Слушайте сега, херцози и венозни, за вас имам тежки дози от прози, които много лесно ви докарват до неврози. С първата си лирика ви изкарвам от строй. Никога не съм отказал батъл или бой, който ме е предизвикал се оказал в застой. Вече ми писна и от познати рими, ако думите ви снегорини са моите са лавини. И вака ви напада, не ми трябват псевдоними. И ако ти направя нещо, моля те прости ми. Моля те,